Срещнахме се с дългогодишния специалист по отоневрология и болести, свързани с нарушения на слуха, доктор Боримир Форнаджиев, за да сподели експертния си опит относно въздействието на шума и последствията от него за здравето на хората. Въздействието на шума върху човешкия мозък и върху ухото е много пагубно, когато децибелите са по-високи от допустимото и се преминава тъй наречения комфорт на чуваемост. Има течност, която колаборира между вестибулярния апарат и слуховия анализатор. При една звукова травма може човек да получи вестибулярна криза с залитане, замайване, виене на свят, повръщане, миниеровата болест, морската болест, до невъзможност да стане от леглото. И нашите заведения по морето, за които толкова много се говори, действително издевателстват върху своите клиенти. Може да се получи внезапна глухота, внезапен силен звуков удар, звукова вълна, която наранява тъпанчето, може да бъде спукано, да се получи кръвоизлив в средното ухо и да настъпи внезапна глухота. Доктор Форнаджиев поясни пред нашата камера и какви са допустимите децибели за слушане на музика и изрази тревогата си, че много често заведенията преминават тази граница, което създава сериозен риск за посетителите. Специалистът посочи какво могат да причинят високите децибели, на които системно са изложени хора от всички възрасти. 45 децибела, дори айде 50 децибела е нормалната сила на звука в едно заведение. И ако отиде един човек да го замери, няма под 80, 90, 100 децибела в една дискотека или един ресторант силен шум. Представете си на каква шумова атака са изложени тези клиенти. Когато човек употреби алкохол, мозъка някакси се стяга. Има едни мускулчета, стапедиос се казва, в които поддържат тъпанчевите мембрани. И някакси човек, когато е употребил малко алкохол и е възбуден, дигнал е прага на чувствителност, там дори шума да е по-висок, този млад човек му се танцува, този човек му се пее и може да издържи определено време, може би половин-един час и на по-силна музика. Но категорично и не се усеща, че всъщност този шум му уврежда слухови мозъчни клетки. И те умират и не се възстановяват. Това е най-тъжното. Глухи хора, млади глухи хора има в България над 30 години, 35. С едното ухо не чува, с другото не чува. И когато заболее някое заболяване, някоя грипна епидемия, също атакува център на слуха, има хора на 40 години с пълна глухота. Аз имам такива пациенти. Падна възрастта. Експертът е категоричен, че е невъзможно почивката през нощта да е пълноценна, ако наоколо гърми прекалено силна музика. С падането на нощта, тъй като ние не сме нощни животни, като совите и като прилепети, ние сме денни животни. Прага на чувствителност се увеличава и човек става по-чувствителен особено преди заспиване. И тогава и по-малко децибели го дразнат. А вие знаете, че при некачествен сън се сънуват се кошмари, човек не може да бъде отпочинал и пак умира мозъчни клетки. Категорично след определение, там вие знаете, 22 часа или 23, шума трябва да бъде само в заведението. Звуците трябва да бъдат в заведението под 40 децибела. Една приятна, хубава музика, която да гали слуха и хората могат да си говорят на масата. Хората могат да си поделят. Скъпите западни заведения и скъпите хотели, 4-5 звезди, 5 звезди, там на фона на някаква музика в Виена на Штраус или на Моцарт, много тиха музика, примерно 30 децибела, хората си комуникират на маста. В нашите заведения хората се надвикват. Когато тази музика излезе извън заведението и силна, също много вредна. Много вредна и дразни категорично. Човек отишъл на почивка, си почине. Уважаваният доктор Форнаджиев поздрави вице-премиера Валери Симеонов за активната борба срещу недопустимите нива на шум от страна на заведения закононарушители. Това е един интелигентен човек, който се бори за човешкото здраве. Аз като лекар не мога да не му благодаря, защото това е нещо, което той явно осъзнава. Вижте, ние правиме болна нация, ние правиме дефектна нация. Припомняме, че депутатите приеха на първо четене така наречения закон за шума, изготвен от вице-премиера Валери Симеонов и Национален фронт за спасение на България, който е насочен именно срещу шумовия терор, както по Черноморието, така и на територията на цялата страна.